съвпадат имената, но пък понеже в студиото е банкерът, финансистът Левон Хампарцумян, ще се концентрираме и върху това до какво може и до какво ще доведе в краткосрочен и дългосрочен план това, че България преживя политическа криза след политическа криза. Добро утро! Добро утро на всички! Чухте кабинета, един бърз коментар? Да, бърз коментар. Интелигентни хора с всички предпоставки да бъдат успешни. Така че по-скоро стискаме палци да се справят. Немалко бехме загубили през годините навика да очакваме, нали, от различни места хора, които да бъдат добре образовани, интелигентни, да могат да говорят свързано, да постигат цели. Нали, всичко се концентрираше като взимане на решение в един много тесен кръг от хора, да не кажа от един човек. Господин Хапарцумян, не ви ли притеснява обаче наличието на министри от четири политически сили? Каза Кирил Петков, че всяко от политическите представителства в тази коалиция ще отговаря за министерството, включително това, че министър ще назначава от собствената си партия и ресорните заместници. Това може ли да доведе до сътресение в един момент от живота на тази коалиция? Те имат цели за постигане, които са по-малко зависими от тяхната политическа ориентация. Те са прагматични цели. Икономиката има нужда да рестартира постпандемично. Има нужда от ускоряване на процесите, опростяване на администрацията. Света се пренарежда икономически, не толкова политически, колкото икономически. Т.е. какво ще бъде местото на България в този постпандемичен свят, когато вместо да имаме един център, който произвежда фабриката на света, Китай и Югоизточна Азия, по-скоро ще се формират така центрове или хъбове, както сега е модерно много да говорят, на производство, и веригите за доставка и производство ще се пренаредят. При грамотно управление и България може да вземе по-добри позиции, отколкото има днес. Днес България има 0,4% от стопански оборот в Европейския съюз. Ние сме много мънички в сравнение икономически. Ама ако примерно станаме три пъти по-добре в така обозрим период от време, ние пак ще бъдем 1,2% от стопански оборот. Идва момента да ви кажа... Не сме заплаха за никой. Понеже вие така... Вероятно сте накарали някои от зрителите ни да мечтаят, че наистина може да се случат така нещата. Аз ще ви върна и ще заземя всички. Така. Като стигна до планът за възстановяване и устойчивост, ние само там вече изпуснахме едни срокове и загубихме авансовите си пари до края на тази година. А може би до края на 22-а година. Смисъл, ние влизаме малко в едно ново управление с фалстарт, разбира се, не по негова вина, но нещо, което ще ни лиши от едни бързи пари, които можеше да бъдат освоени в краткосрочен период. Нали? Добре, ама нека аз тогава да опонирам на това, което казвате. По-добре да ги похарчим разумно, отколкото бързо. Тоест, по-добре да дойдат по-късно и да бъдат похарчени разумно. Така ли? Еми, естествено, защото представете си, че вие имате някакъв чичо, който умрял в Америка и ви оставил една съществена сума. Какво предпочитате, да ги похарчите разумно или бързо? Спор няма. Спор няма. Кажете за бюджета, между другото, честит ден на банкера. Благодаря. Честито на всички банкери или всички, които се чувстват банкери. Много като че ли искри наблюдаваме последните дни между бъдещите управляващи, ако приемем, че Асен Василев и Кирил Петков наистина ще приемат мандата, ще съставят кабинет, и между служебния кабинет, който пък предложи една форма, един вариант на бюджет. Малко по-късно обаче Продължаваме промяната нееднозначно заявиха, няма как този бюджет, направен от служебния кабинет, да бъде в вида си, в който е заявен. Ние ще изготвим бюджета. Това нормално ли е или има напрежение по уста служебния кабинет? За мен е нормално. Първо, закона задължава министъра на финансите по това време на годината да има някакъв проект за бюджет. Този бюджет, разбира се, само проект. Той после подлежи на обсъждане в парламента и одобрение от парламента. Така че съвсем естествено един екип, който
прави, може би, най-доброто, което те могат да направят днеска. Дават го като предложение. Хората, които ги наследяват, няма да го обърнат с краката нагоре, а ще го оптимизират и ще го внесат в парламент, евентуално ще го приемат. Добре, какъв бюджет е необходим на страната ни? Консервативен и разумен, разбира се, поглеждайки цялата рамка около пандемията, или агресивен и заложил на тежка криза и много буфери през 22-а година? Аз мисля, че когато говорим за възстановяване, пренареждане на световните вериги за доставка, необходимостта от инвестиции, необходимостта от справяне с последствията от, как да кажа, не особено ефективното управление предишните 10 години, по-добре да имаме един малко по-агресивен бюджет и леко дефицитен, или в рамките на изискванията, който да ни даде възможност разумно да похарчим едни пари, които да почнат да се възпроизвеждат. То това е ключа. Защото, в крайна сметка, парите, които бюджета харчи, са парите, които са създадени от предприемчивите българи, които работят, инвестират и плащат данъци. Те не се печатат в мазето на Министерски съвет. Те се произвеждат от българите. Тоест, каквото си изготвим, това ще ядем. Трябва ли да ни притеснява, че до края на 2021 година със сигурност няма да имаме бюджет? Асен Василев съвсем спокойно каза, че сегашния, настоящия бюджет може да издържи спокойно до януари, включително до февруари. Аз пък си спомням, че близо 900 милиона лева беше излишъкът в края на август, началото на септември. Закона е предвидил да се харчи всеки месец една 12-та от предходния бюджет. Тоест, тъй като предходния бюджет беше актуализиран, няма да има драматичен проблем с това. Тоест, пак отново, по-добре да имаме един разумен, обоснован бюджет от едни хора, които поемат отговорността за управлението, отколкото нещо набързо скалъпено и прието на коляно. Така че аз съм по-скоро за това да се прегледа, да се коригира там, където намерят за добре, защото те вече носят, те имат власт, обаче имат и отговорност. За да могат да реализират тази власт и тази отговорност, те трябва да направят нещо, което смятат, че ще могат да изпълнят. Какво става обаче с моите и вашите пари? С парите на всеки един български гражданин? Изпреварва ли инфлацията и ръста на икономиката? Защото това е много притеснителна тенденция. Сега, това един въпрос от така наречените въпроси за 1 милион долара. Има мнения, които смятат, че инфлацията е временно явление и ще се успокои. Има хора, които са на противното мнение. Така или иначе, мисля, че част от ефектите на инфлацията са сезонни. Трябва да видим как ще изкараме зимата, какво ще се случи с цените на енергията, защото, виждате, там имаше голяма волатилност предишните месеци. Но сега като че ли започва леко да се успокоява, така че когато говорим за инфлация, веднага трябва да кажем. Нищо общо няма очакваната инфлация с хиперинфлацията и с катастрофалните събития, които ние помним от 96-7 година. Тоест можем да бъдем спокойни. От тази гледна точка трябва да бъдем спокойни. Това, което трябва да правим, трябва да поощряваме предприемчивостта. Анализът на БНБ, обаче, господин Хампарцумян, каза, че в близките месеци ръст на брутния вътрешен продукт до нивата от преди пандемията може да бъде очакван в страната. И тук дават, аз ще цитирам, предвижда се постепенно възстановяване и на инвестиционната активност, и на пазара на жилищата, както и запазващите се ниски нива на лихвените проценти. Това добре ли е всичко? Или това е добре. Или може да се промени много рязко? Не, няма да се промени рязко и ще ви кажа. По време на острата фаза, на медицинската фаза на пандемията, която света наистина беше шокиран, и което се отрази рязко на икономиката, отделно някои сектори пострадаха драматично. Туризъм, транспорт и така. Се напечатаха доста пари. Така, популярно казано. Сега вече не се печатат пари по този начин, но има едно негласно обещание от централните банки лихвите да бъдат относително ниски за относително дълъг период. Тук относително е много важно, защото
Това е всъщност... И двете мерки имат за цел да стимулират инвеститорите и потребителите да потребяват и да инвестират. Едните, като казват ето сега, ето ви евтини пари и ниски лихви, и другите с обещанието, че ще запазим ниските лихви за относително дълъг период, това е еквивалента на печатането на пари, за да се раздвижи икономиката. Разбира се, растежа води със себе си инфлация. И сега балансирането между тези фактори е работа на не само на кабинета, то е работа на политиците и централните банки в света. Важните централни банки за нас, нали, ЕЦБ, Американския ФЕД и така нататък. Когато инфлацията започне да се повишава прекалено много, лихвите ще тръгнат нагоре. И именно, но пък ако лихвите рязко тръгнат нагоре, ще потиснат инвестиционната активност. И ще създадат проблем за държавните дългове на южноевропейските държави. Така че между сила и хрибда трябва да се балансира, и това е, което правят професионалисти. На финала, понеже времето наистина изтече, 3450 лева да бъде осигурителния праг. За това настоява и вероятно ще настоява като вицепремиер и финансов министър Асен Василев. Вие за или против, защото ще има една част от населението, която ще бъде доста сериозно натоварена от това. Осигурителния праг трябва да бъде базиран на статистически данни и да бъде като процент от, примерно, средна работна заплата или нещо друго, за да бъде справедлив. Защото осигуряването, в крайна сметка, е една система на солидарност. Да го задам така въпроса. Почива ли това според вас на изчисление? Ми предполагам, че са изчислявали нещо. При всички случаи, осигурителният праг, мисля, че не е осъвременяем от доста време. И поне 3 години. Когато имаме предвид какво можехме да купиме с 10 лева тогава и сега, ще видите, че усъвременяването просто е чука на вратата. Кога ще бъде направено, е вече въпрос на политици. Благодаря ви за този разговор. В студиото на Твоя ден беше банкерът Левон Хампарцумян. Той ще празнува